Уважаеми зрители, здравейте и добре дошли в ефира на Диема Спорт. 7 е уникално дори според някои магическо число. 7 са дните от седмицата, 7 са нотите в музиката, 7 са смъртните грехове, 7 са и чудесата на света. А каква ще бъде символиката на предстоящия 7-ми кръг в FBET Лига? Останете с нас, за да разберем заедно. Кръг, изпълнен с дербита, нови лица, познати проблеми и възможност за промяна. Това очакваме от седмото завъртане в родния шампионат. Преди неговото начало е време да погледнем към най-интересните теми и новини в поредното издание на предаването «Преди кръга». Ще се срещнем с Чинон Сулфор, който споделя емоциите си за победата на ЦСКА и преди гостуването на Славия, с Антонио Вутов преди двубоя с отбора на сърцето му, както и с Мартин Хайдаров след първото попадение в своята кариера. Време е и за ретроспекция към краткия престой на Томислав Стипич у нас и обобщение на всичко най-интересно по българските терени. Да започваме! Безспорно ни предстои един изключително интригуващ кръг. Кръг изпълнен с любопитни сблъсъци, с дерби срещи, които са доста непредсказуеми, поне към момента. Преди това обаче ще се насочим няколко дни по-назад във времето, за да си припомним кое попадение обра вашия вод в сайта GongBG за най-добро такова на шестия кръг в FBET Лига. И тук някъде трябва да признаем, че поне моя фаворит бе друг, с много сериозно предимство, обаче Цветомир Панов, крайният бранител на Черно море, след това страхотно изпълнение за 3-0 във вратата на Крумовград, събира най-сериозен зрителски вод и печели нашата символична награда за попадение на кръга. Цветомир Панов с първи гол от началото на кампанията успя да направи победата на неговия тим класическа. Наистина, красиво изпълнение, технично такова, без никакви шансове за стража на крумовградчани. Така че поздравления, комплименти за Цветомир Панов, който от началото на сезон имаше и някои проблеми. Сега обаче изглежда в добра форма и тепърва може да помогне много на неговия тим за това, което предстои пред играчите на Илиян Илиев. Толкова обаче, що касае изминалите събития, сега вече смело отправяме поглед към това, което предстои в следващите 3 дни, тъй като седмия кръг е малко по-специфичен, малко по-нестандартен спрямо това, което гледахме до тук през кампанията. Само в дните петък, събота и неделя ще бъдат изиграни 8-те двубоя. Започваме с 3 срещи в петъчния ден. Славия срещу Арда, Ботевраца, ЦСКА 1948 и ЦСКА срещу Ботев Пловдив. Съботният ден отреди от 2 срещи. Спартак Варна срещу Левски, Крумовград срещу Септември. Неделя още 3 двубоя. Железничарско дерби, Хебър срещу Бероя и Лудогорец срещу Черно море. Така че много интересно подредена програма. Така че във всеки един от дните да имаме по един гвозд и спокойно можем да кажем и двубой, който приковава цялото ни внимание. От какви изходни позиции отборите започват своето съревнование в седмия кръг? Левски на върха в таблицата след 5 победи и една загуба. Двата варненски отбора плътно зад сините на второ и трето място с равен актив за Черно море и Спартак Варна. Лудогорец безгрешен до тук в първенството, но с 2 мача по-малко в дъното на таблицата. Крумовград, Хебър и Септември ще търсят позитивни резултати, които поне за малко да дадат спокойствие и увереност на отборите в предстоящите битки до края на сезона. Това като общо казано, сега вече влизаме в частното и поглеждаме към първият двубой от предстоящата програма. И така, както вече видяхте и сигурен съм, много добре знаете, Славия и Арда имат честа да открият седмия кръг в FBET Лига. Изключително любопитен двубой, тъй като струва ми се и двата отбора показаха доста интересни неща до тук през сезона, но постоянството е нещото, което все още липсва, за да могат и Славия и Арда да се намесят още по-високо в битката в класирането. Герой в първото видео за днешното предаване е Чинон Сулфор, човек, който се разписа в вратата на ЦСКА преди няколко дни, човек, който вероятно отново ще води атаката на кърджалийци и на стадион Александър Шаламанов.
Ако търсим пример за домакински отбор от началото на сезона, то спокойно можем да посочим Арда. Три победи у дома и три загуби като гост е ясен показател, че отборът е стабилен на своя стадион. Но проблемите започват, когато излезе извън Кърджали. Крумоград, Хебър и ЦСКА изпитаха силата на добрия домакин, но сега поглеждаме към мачовете като гост. Защото предстои пътуване до София, а Славия иска да продължи негативната серия на Александър Тунчев, когато отбора му не играе в Кърджали. Арда завърши силно предишния сезон, но вече никой не гледа към миналото. Еуфорията след победата на ЦСКА е факт, а един футболист прави впечатление с ролята в синия клуб. Чинон Суофор бе откупен през лятото от Монреал, а да имаш нападател идващ от Major League Soccer си е истинско богатство. Той остава здраво стъпил на земята и знае, че има още работа за вършене пред него и тима. Гола му и победата срещу ЦСКА обаче са показател, че в Кърджали могат да се случат добри неща. Преди мача знаехме, че те се намират в труден момент. Бяхме уверени, че можем да спечелим този двубой. Излязохме на терена пълни с увереност. Трите точки бяха важни за нас и се радвам, че ги спечелихме. Определено играем по-лесно у дома и затова печелим точките си в Кърджали. Това е нашия дом. Имаме подкрепата и на феновете ни. Знаем, че трябва да започнем да печелим и навън, а сега ще сме още по-мотивирани да го направим. С идването на Александър Тунчев обратно в Кърджали, самия Чино Онсу се чувства още по-добре. Все пак това бе треньора, който доведе нигериеца в Арда. Има промяна в начина ни на игра в атака. Предишният треньор ме поставяше понякога на фланга, а Тонислав на върха на атаката. Всичко е до идеи на наставника. В миналия матч бяхме заедно в атака и се получи добре. И затова го повторихме срещу ЦСКА. Надявам се, че това ще продължи да се получава и да печелим. Само това има значение. Нашият треньор обича да контролираме матча. Преди това Николай Киров търсеше по-директен стил. Моята задача е, когато сме в трудна ситуация, да се опитам да задържа топката. Така се надявам да продължим с победите. Ще видим какво ще стане в следващите дни. Винаги, когато победиш някой от грандовете в България, без значение от моментното им състояние, настъпва период на еуфория. Целите се повишават, но самите футболисти знаят какво могат да постигнат с наличния потенциал. Искаме да печелим всеки матч, да вървим стъпка по стъпка. Желаем да се борим за нещо, да търсим голямата цел, но към момента просто сме концентрирани върху следващия матч. И все пак търсенето на първа победа като гост е на дневен ред за Арда. Славия също спечели срещу ЦСКА, но отстъпи на ЦСКА 1948. И двата отбора искат да направят победна серия, която да продължи максимално дълго, а това гарантира интересен мач в столицата. Трудно е да играеш срещу Славия. Те имат определен стил на игра, който създава проблеми на противника. Искаме да запишем първа победа като гост и мислим само за това. До този момент най-успешният сезон за Чиносо е от периода му в Латвия, където отбелязва 6 гола в 13 мача. Пред себе си има още много време, за да подобри това постижение, а и добри съотборници, които да помогнат за това. Материал на Филип Боков за Чиносо Офор. Между другото, в началото на сезона бе смятано, че именно Офор и Тонислав Йорданов ще бъдат конкуренция за върха на атаката на Арда. Ето, че в последните двубои Александър Тунчев намира място и за двамата. И Арда определено изглежда много добре, особено що касае мачовете в Кърджали. Дали тази форма може да бъде пренесена и по-скоро кога ще бъде пренесена в гостуванията на тима, предстои да разберем. Сега поглед към новините в двата отбора. Най-напред стартираме с лагера на Славия, там където старши треньорът на тима Златомир Загорчич сподели, че в лагера на белите остават спокойни въпреки загубата в последния матч. Както вече казахме, най-важното нещо за Славия е да бъде намерено постоянството. Според информациите, Цветанин Чунчуков ще смени Владимир Николов на върха на атаката на Славия, тъй като Владимир Николов направи някои пропуски в последния двубой. Потенциалният трансфер на крайния бранител Сибири Кейта в Хебър пропадна и той отново се завърна на стадиона в квартал Овча купел. Славия има 4 победи и 2 равенства в София срещу Арда. Тук взимаме предвид само последните 6 двубоя на софийска територия между двата отбора. Какво се случва в лагера на гостите? Какви са последните новини за Александър Тунчев и неговите футболисти? Поглеждаме сега.
сериозна оферта от Русия за Станислав Иванов. Поне такива са информациите, че Арда разглежда и обмисля предложението на руски отбор за един от най-добрите футболисти. Победата на ЦСКА бе посветена на собственика Яшар Дурмушев. Изключително важна такава. Не се случва много често на Арда на печели срещу грандовете и със сигурност настроението в тима ще бъде много приповдигнато. Първа в историята срещу ЦСКА бе тази победа. 3 загуби в 3 мача като гост до тук през сезона. Нещо, което чухте и в материала за Чинон Софор, въпреки трите победи като домакин, които Арда постигна в кампанията до тук. Наистина изключително интересен двубой. За начало на седмия кръг, какво ни предлага програмата обаче по-нататък в петъчния ден? Нека видим. Още един сблъсък предстои в петък от 19 часа и 15 минути. Сблъсък с история и името на наставника на домакините Тодор Янчев е, може би, главното, което е замесено и с резултатите и с представянето на двата отбора в последно време. Герой обаче в следващото ни видео е централният нападател на гостите от ЦСКА 1948 Евгений Сердюк, който наистина се представи по много добър начин срещу Славия с гол и асистенция. Дали Евгений Сердюк се приближава до най-добрата си форма, предстои да разберем. Сега обаче със сигурност ще разберем какво е неговото мнение и очаквания за предстоящия двубой. Евгений Сердюк определено говори много. Струва ми се, че наистина този футболист има още какво да даде на българския футбол и на ЦСКА 1948. Единственото важно е да бъде здрав, да няма контузии от тук насетне и тепърва най-доброто предстои. Както се казва, поглед към новините в двата състава преди двубоя. Боте Враца записа вече две поредни победи след много тежкия старт за Тодор Янчев в Враца. Сега като че ли спокойствието, можем да кажем, че се настанява в града от Северозапада. Иначе една единствена победа за Боте Враца срещу този съперник в историята. Любопитно е, че в този двубой Тодор Янчев е треньор на ЦСКА 1948. Както вече споделихме, две поредни победи дошли с сухи мрежи, след като Боте Враца инкасира цели 11 гола в първите
4 двубоя. Това, ако не е подобрение в играта в защита, здраве му кажете. От ръководството на тима отново призоваха своите фенове да подкрепят отбора и в този домакински двубой, тъй като само и единствено след като отбор, фенове и ръководство са едно цяло, резултатите могат да бъдат много по-добри. Какво се случва в лагера на гостите? Както вече разбрахте от Евгений Сердюк, там вече мислят само за представянето в първенството, без да имат други ангажименти, и резултатите веднага бяха подобрени. Въпреки това, без загуба от началото на сезона или общо 8 поредни официални двубой, ЦСКА 1948 под ръководството на Валентин Илиев е без загуба. Добрин Гьонов, силният човек в клуба, ще бъде заменен на поста председател на управителния съвет от адвокат Стефан Сотиров. Доста сериозни бяха информациите, че Добрин Гьонов ще започне работа в Българския футболен съюз. Поне към момента няма официално потвърждение. Близките дни вероятно ще ни донесат и такова. Симеон Василев претърпя успешна операция в Барселона. Бързо възстановяване пожелаваме на младия изключително талантлив футболист. А спешен трансфер бе извършен в тима, който домакинства в Бистрица, тъй като крайният бранител Джонатан Перейра се завърна на пожар, за да се присъедини отново към старите си съотборници и да запълни дупката, която Симеон Василев остави в тима. Петър Витанов, информация от последните минути и часове, може да се превърне в поредното ново попълнение за ЦСКА 1948. И тази информация предстои да бъде официално потвърдена в следващите дни и часове. Толкова относно втория двубой от програмата. В петък третата среща обаче е може би очакваната с най-сериозен интерес в хода на целия кръг. Тя е в София между ЦСКА и Ботев Пловдив. Ако можем да кажем, че има име, което е най-споменавано, най-търсено в интернет търсачките и така нататък в последните дни, топ със сигурност това е на Александър Томаш. От вчерашния ден новия наставник на ЦСКА, който се завръща в своя роден тим, за да замени, спокойно можем да кажем, голямото разочарование Томислав Стипич от началото на сезона. Александър Томаш вече проведе тренировка с новия си отбор. Очакванията са за още утрешния ден той да може да води и официално тима на армейците. Сега обаче ще се върнем няколко дни назад, за да направим една ретроспекция на това, което Томислав Стипич постигна или по-скоро не постигна в тима на ЦСКА, тъй като в началото на сезона очакванията бяха едни, реалността обаче се оказа съвсем, съвсем друга. Томислав Стипич вече няма общо с ЦСКА. Треньори клуб не са едно цяло, а красивите приказки за титул и прогрес се оказаха празни. За жалост или за щастие, зависи от гледната ви точка. Всичко започна на 4 юни и приключи на 25 август. Или иначе казано, по-малко от 3 месеца, в голяма част от които официални срещи нямаше. Това е кратката равносметка, но да се върнем на началото. Спомняме си го, защото беше скоро. Мнозина се запитаха защо ЦСКА избра точно харватина като първото треньорско лице на новите собственици. Харизматичен, убедителен оратор.
страхотен материал, типично в стил Борис Мутафчиев. Томислав Стипич вероятно вече се намира някъде в Германия или Хърватия. Той обаче със сигурност вече е история за ЦСКА, а със сигурност и така остава стипчив вкус у феновете на армейците. Александър Томаш обаче е бъдещето на тима от българска армия. Бъдещето, което поне според феновете трябва да донесе много успехи, много добри и позитивни емоции в следващите месеци, защо не и години. Александър Томаш, както вече казахме, вече беше представен като новия старши треньор. По-скоро представянето ще бъде в рамките на миналата седмица, но бе обявено, че той ще бъде новия старши треньор на ЦСКА, заедно с целия си щаб от Спартак Варна. Какви са обаче останалите новини в лагера на червените? Ще разберем сега. Матиас Фаетон е с наказание от един матч заради ритане на вратата на съдийската стая. Изключително странно поведение от Матиас Фаетон след загубата от Арда, така че един от играчите в офанзивен план за ЦСКА няма да бъде на разположение за двубоя срещу Ботев, Пловдив, Лумбард, Делова и Джейсън Лукило едва ли ще бъдат готови за срещата. Да, може и някой да бъде възстановен. Поне към момента обаче информациите по-скоро сочат, че две от новите попълнения няма да бъдат налични за дебюта на Александър Томаш. Продължават опитите на ръководството на ЦСКА да привлече нови футболисти на различни позиции. Поне към момента те остават неуспешни, тъй като още два отказа получиха червените в хода на изминалата седмица. Какво обаче се случва в лагера на Ботев Пловдив? Канарчетата загубиха от Спартак Варна в последния кръг и сега със сигурност амбицирани да постигнат добър резултат. Доста са контузиите обаче в лагера на пловдивчани. Георги Николов, Антони Уджа, Андрей Йорданов с сериозни травми. Самуел Акере също с проблем със своето рамо. Няма да бъде наличен за срещата. Никола Илиев пък си изкара два изключително нелепи жълти картона и също е наказан за срещата. Централният нападател Мартин Секулич бе продаден за сумата от 150 000 евро на руския Урал. Екатеринбург, а пък от друга страна Ботев Пловдив е 3 от 3 като гост до тук през сезона и трите двубоя далеч от стадион Христо Ботев бяха спечелени. Още една интересна тенденция, която със сигурност в лагера на канарчетата желаят да продължат и след двубоя в петък вечер. Това пък бе последната среща от първия ден на седмия кръг. Продължаваме с другите двубои след кратка рекламна пауза. Уважаеми зрители, ето ни отново в предаването преди кръга. След кратката рекламна пауза разгледахме това, което предстои в петък. Съботната програма предлага два двубоя. Първи от тях приковава сериозен интерес. Той е във Варна, между Спартак, Варна и Левски. Сблъсък на върха на таблицата, дали изненадващо, дали пък не. Сините от София и сините от Варна с великолепен старт на новата кампания в родното футболно първенство. Така че сблъсъка наистина предвещава да бъде безкрайно интересен. От друга страна, още един любопитен акцент е, че след като Александър Томаш напусна ръководството на Спартак Варна, все още изглежда не е готово с евентуален негов заместник и тепърва ще стане ясно кой ще води от тук насетне Спартак Варна. Сега обаче ви срещаме с един футболист, който има много сериозна история за Левски. Юношата на тима Антонио Вутов е един от най-талантливите футболисти от последните години, които са излизали от синята школа. Сега обаче той защитава цветовете на Спартак Варна и трябва да кажем, че го прави по много добър начин от началото на сезона. Отлично партньорство между него и Ахмед Ахмедов на върха на атаката на Соколите, но какво очаква от двубоя Антонио Вутов? Нека видим в следващото видео.
Антонио Вутов. На 28 години вече натрупа над 300 мача в своята кариера за 9 различни отбора. Вутов започна в Левски, последва трансфер в Удинезе и след това наеми в Козенца и Лече. А малко по-късно облече екипа на Ботев. Игра в унгарския Мезюкьовеш, за да го видим след това с екипите на Локомотив София ЦСКА 1948, а от това лято играе за Спартак Варна. Антонио пък не е мислил много преди да приеме офертата на Соколите. Ами честно да ви кажа, много бързо, искрено да бъда, Томаш ми се обади, каза, че иска много да работи с мен, да игра за неговия отбор. Проведох едни разговори с шефовете и така много бързо се разбрахме, не е имало някаква драма. Варна е един красив град, хубав град. Момчетата от отбора ме приеха много добре. Смятам, че за сега всичко върви както трябва. Но спомня ли си Антонио Вутов? Кога започна неговия път във футбола? Бая отдавна беше, да. Спомням си го беше 2012-та. Спомням си го беше Левски срещу Локомотив София. Новче купил, не знам защо играхме Новче купил. Треньор беше Викторио Павлов. Помня, че влязах при 0-0 и успяхме да победим там. Много така интересен матч. Викторио ми каза да влезе и да правя това, което чувствам и най-добре мога. Аз съм тренирал, чакал съм от този момент, така че... Но искам да благодаря Викторио Павлов, че ми гласува доверие. Тогава в отбора на Левски имаше така много добри футболисти. Йолов, Станислав Ангел. На Герена съм израснал, там се изградих като футболист, като човек. Това ми е отбора на сърцето, да, точно така. Така че има някакви сантименти, но съм изиграл доста мачове срещу тях. Така че мисля, че давам всичко от себе си, както във всеки мач. Пак си в синьо обаче. Няма любим цвят. И затова формата ми е горе-долу сравнително добра. Сега Антонио Вутов ще се изправи за 10-ти път в своята кариера срещу Левски. До този момент е записал 4 победи, 4 загуби и едно равенство. А един път е успял да се разпише срещу сините. Очакванията са ни да се подготвим добре през седмицата и излизаме за победа. Бора показва добра игра, побеждаваме, което е най-важното. Виждат хората, че се раздаваме, което... Не знам дали победата е най-важното или това, че наистина се хвърляме и играеме на максимално на предела на нашите възможности. Сигурен съм, че ако продължаваме по този начин, ще идват и повече хора, ще има ентусиазъм още по-голям. А ще бъде ли пълно корицето в събота вечер? Е, не очаквам, аз съм почти убеден на 100%. Спартак направи повече от добър старт на сезона. На какво се дължи той според Вутов? Всички сме реалисти, още супер рано в първенството. Играеме матч за матч, печелиме точки, въобще никакви сметки не си правиме. Но така приятно е, като отвориш първенството, да видиш, че си в горната част на таблицата. Работиме сравнително малко време, но така имаме резултати. Най-вече го давам на колектива и на събраздаването на момчетата в мачовете. До момента в ФБет Лига за отбор на Спартак Варна попадене се отбелязали само двама играчи – Ахмед Ахмедов и Антонио Вутов. На какво се дължи химията между тях? Ахмедов последните 2 години мисля, че най-много голова има от всички български нападатели в втора, сега в първа, така че за мен е лесно, когато подаваш топката ни нападател и той отбелязва положението. Няма да пропуснем и вечния въпрос към плеймейкърите – гол или асистенция? Еми зависи, ако е някой хубав гол, да вкарам, но по принцип предпочитам да подавам, да изграждам атаката. И за финал, има ли любим отбор Антонио Вутов? Реал Мадрид ми е любим отбор. Другия е пак син Левски и това е, да следа много излишно други отбори. Наистина, доста сериозна визитка вече за Антонио Вутов на 28 години с 300 мача в своята професионална кариера и наистина с много добри игри за Спартак Варна от началото на сезона. Поглед към новините и най-интересните неща около двата отбора, които трябва да се срещнат в съботната вечер във Варна. Най-напред, естествено, към лагера на домакините от Спартак Варна. Там, където, както вече много пъти споменах и аз от началото на предаването, Александър Томаш вече няма да бъде край страничната линия. Директорът на Академия Спартак Варна Иван Цветанов ще изведе Соколите срещу Левски, докато тима намери постоянен наставник. Страшно много имена в последните дни се завъртяха като евентуални наследници на Александър Томаш. Поне в днешния ден Николай Костов и Бруно Акрапович са най-споменаваните такива.
ръководството на Спартак Варна със специален подарък за феновете, тъй като всеки един от тях, който си закупи билет за домакинството на Левски, ще може да влезе с него и на следващото такова срещу Черно море. Ахмед Ахмедов след страхотния старт на сезона, 6 гола и една асистенция за централния нападател на Соколите. Всичко това не бе незабелязано от Илян Илиев и централния нападател Ахмед Ахмедов с повиквателна за националния отбор на България преди сблъсъците от Лигата на нациите. Какво обаче се случва в Левски, там където загубата от Лудогорец бе много бързо, ако можем да кажем, поправена след успех на Тахебър. Днес официално от Българския футболен съюз размениха 8-я и 12-я кръг. По този начин, може би най-чаканото решение и важно такова, Левски срещу ЦСКА, вечното дерби, ще се играе на 19 октомври с присъствието на фенове на националния стадион. Васил Левски веднага след това решение от ръководството на клуба излязоха с изключително остра декларация срещу БФС и конкретно срещу президентът Георги Иванов, тъй като струва ми се, логично се чувстват ощетени от всичко това, което бе взето като решение в днешния ден. Наказанието на Живко Миланов, пък от друга страна, един от помощниците на Станислав Генчев, бе намалено от 3 на 2 срещи, след като Миланов получи червен картон срещу Лудогорец. А бъдещето на Пламен Андреев трябва да стане ясно в следващите дори часове, тъй като знаете, младия вратар на Левски е пред изключително престижен трансфер в нидерландския Гранд Фейенорд, а Мартин Луков от Локомотив Пловдив е смятан за потенциален заместник на Пламен Андреев на стадион на Георги Аспарухов. Дали всичко това ще се случи, разбира се, ще разберем съвсем скоро. Това бе първата програма от срещата от срещите в събота. Втората пък е битка за дъното. Коя тя? Нека видим. Може би отборите на Крумоград и Септември са тези, които изпитват най-сериозни затруднения от началото на сезона. Трябва да добавим и Хеба, разбира се, в тази група, но Крумоград направи истински фурор през изминалия сезон. Сега, може би, очакванията бяха доста по-различни, но тима определено се представя много колебливо от началото на сезона, докато Септември, вероятно, напълно резонно за Новак, за тим, който смени почти целия си състав по време на лятната пауза, то проблемите пред Николай Митов са доста сериозни. Те се виждат, струва ми се, във всеки един двубой, макар че подобрение може би има. Директно поглеждаме към новините в двата лагера, тъй като те са изключително интересни, а и важни за бъдещето и на Крумовград, и на Септември. Поне към момента ръководството на тима от Родопите гласува доверие на Атанас Рибарски, кредит на доверие, и той продължава да изпълнява своите задължения. Само един вкаран гол от Крумовград от началото на кампанията, дошъл в първия кръг, след това 5 поредни двубоя, в които футболистите на Атанас Рибарски така и не намират пътя към противниковата врата. В днешния ден стана ясно, че един от основните футболисти в средата на терена, халфът Ренан Ариаш, преминава под наем до края на сезона в Черно море, очевидно като стъпка напред в своята кариера. А това като цяло е първи двубой между тези съперници на ниво първа лига в историята на футбола у нас. Какво се случва в лагера на гостите от Септември? Те продължават да нямат записана победа. 6 загуби за тях, т.е. 5 загуби за тях до тук в сезона. Борислав Рупанов от Левски бе привлечен в Септември като една опция, която да даде още класа в тима. Интерес към още двама състезатели на сините, Асен Чандаров и Патрик Мисович, като в следващите дни, разбира се, ще стане ясно дали тези трансфери са възможни. Между другото, Асен Чандаров изигра най-добрите си двубой в българския футбол, именно с екипа на Септември. Споменахме, че е единствен отбор без печелена точка. Интересен друг любопитен факт: в серия от 20 поредни мача в FBET лига без нито едно равенство са новаците в групата. Дали е дошло време за първо такова, разбираме в късния двубой в съботната вечер. Сега обаче вече насочваме цялото си внимание към програмата в неделя, там където стартираме с първото издание на железничарското дерби за сезона.
Локомотив София, още два родни тима, които търсят своето постоянство. Два отбора, които записват разнообразни резултати и като че ли успяват да надделеят над някои по-силни съперници, а да не го правят също на хартия, поне по-слаби такива. Мартин Хайдаров, един от младите изключително талантливи футболисти в лагера на домакините, се появи в игра в последния двубой срещу Септември и веднага успя да промени развоя на събитията, успя да вкара своя първи гол в кариерата. Цялостната история на Мартин Хайдаров е изключително любопитна, белязана от много щастливи и много болезнени моменти. Нека видим повече в следващите няколко минути. Ето го и центрирането, удар с глава и това е гол, един на един. Появили се от пейката, Мартин Хайдаров възстановява равенството. Първото попадение в елита е сред най-специалните моменти за всеки един футболист. А Мартин Хайдаров стана поредният млад играч, който смело се показа на футболната карта у нас от началото на сезона. Макар само на 21 години, до сегашната кариера на полузащитникът е повече от любопитна и е белязана от много приятни, но и болезнени моменти. Настоящият футболист на Локомотив е юноша на местните съперници Спартак и Ботев Пловдив, като в школата на канарчетата печели куп индивидуални и отборни награди. Следват мачове с националната фланелка в различните юношески гарнитури, трансфер в Левски и очаквания за бляскаво бъдеще. Нова порция купи и медали в синята школа приковават интереса на шотландския гранд Glasgow Rangers, но следва тежка контузия, след това и болезнена раздяла за Хайдаров и отбора от стадион Георги Аспарухов след скандал за неизплатени заплати. ЦСКА 1948 е новия пристан за халфа, който записва дебют в FBET лига именно срещу Левски. Малко след това още един неприятен момент се появява на хоризонта, след като родната къща на играча в Пловдив изгаря почти до основи. Къща, в която е отраснал, къща, която се намира точно до базата на Ботев на Коматево. По ирония на съдбата, роденият през 2003 година футболист сега защитава черно-белите цветове и вече постави основите на новото начало пред себе си. Чувствам се уникално да играеш за този отбор и се надявам още много голове да радвам публиката на Локомотив. Трудно е, но в смисъл самият отбор теперь разполага да влезнеш на 100% в матча, когато знаеш каква е целта на отбора за дадения матч. Фигурата на Любослав Пенев ще бъде от огромно значение за следващите стъпки на Мартин Хайдаров и начина, по който ще се развие от тук насетне. Може би изискванията са напълно нормални за виждането на футбола, който иска и стила, който налага да играем. И винаги, когато влизам на терена, той ми дава съответните инструкции. Всичко е окей. Се опитваме да се нагажаме спрямо треньора и неговите изисквания. Доброто включване и попадението на младия играч може да му заслужат и титулярното място в състава на смърфовете, въпреки сериозната конкуренция в средата на терена за тима. Сега предстои железничарско дерби, което винаги може да поднесе неочаквано развитие. Пловдивският Локомотив стартира от 5-ти коловоз, докато столичният от 9-ти, но разликата е съвсем минимална. Очаквам да се получи един здрав матч, от който ние ще излезем победители. А дали Мартин Хайдаров ще се окаже прав, разбираме в неделния следобед. Любослав Пенев наистина разполага с много сериозни качества като треньор. Едно от най-сериозните му такива определено е това да не се притеснява да налага млади футболисти, да им дава своя шанс и път в футбола. Единствено от Мартин Хайдаров зависи дали той ще успее да продължи своето добро развитие. Иначе като цяло, уважаеми зрители, знаете, че срещата между Локомотив Пловдив и Локомотив София бе белязана от доста драматични събития, тъй като първоначално трябваше да се изиграе в друг ден, в друг час, поради решение на Българския футболен съюз и невъзможност обаче на стадион Лута да се провеждат срещи по тъмно. Тя бе преместена в неделя от 17 часа. Какви са новините в двата лагера, разбираме сега. В тима на Локомотив Пловдив централният нападател Мичин Тело бе продаден и официално в Швейцария, тъй като от доста време се говореше, че това нещо е възможно. И Вердон е новия тим на Мичин Тело. Хорхе Сегура е наказан за една среща, след като в първите
6 двубоя на своя тим, той натрупа 5 жълти картона. Интерес към вратаря Стоян Стоянов от Беласица при евентуална раздяла с Мартин Луков. Говорихме малко по-рано, че той може да наследи Пламен Андреев на стадион Георги Аспарухов. А Димитър Илиев, капитан на смърфовете, отбеляза попадение, забележете, в 15-ти различен сезон в българското първенство. Абсолютен рекордьор и респект от всички нас за това, което Димитър Илиев прави. Локомотив София също поднася разнообразни новини на своите фенове, както и са разнообразни резултатите на водения от Иван Колев тим. Похвали се с национали на Бенин и Хаити, става въпрос, разбира се, за Стив Трауре и Стефано Ламбес. Словенецът Александър Живец кара проби в тима. Ако името ви е познато, то е така, защото през сезон 2011-2012 този играч записва 4 двубоя за ЦСКА. Валентин Николов продължава да лекува контузия, а Симеон Славчев е пред матч номер 100 в първа лига, ако вземе участие, разбира се, в двубоя срещу Локомотив Пловдив. Толкова относно от тази среща, насочваме се към втория двубой в неделната програма. А той пък е между Хебър и Берое. Два отбора, които споделят различна съдба от началото на сезона. Съвсем естествено е да кажем по този начин за домакините, които имат една единствена спечелена точка, гостите, пък които се представят като че ли дори малко над очакванията, които имахме за тях преди началото на сезона. Ще направим едно обобщение на всичко това, което ни очаква в следващото видео, което подготви Даниил Селимов. За пореден път от началото на сезона Хебър ще домакинства на стадиона на своя гост. Проблемите при Пазарджикли и стребното покритие на стадион Георги Бенковски продължават, но уверението на ръководството на тима е, че след паузата за националните отбори, грубарите ще се завърнат в Пазарджик. И ако изглежда, че има светлина в тунела по този казус, то при спечелените точки за Хебър мъждука една единствена искрица под формата на точка спечелена срещу Славия. И въпреки това, в последните два кръга Хебър показа, че може да играе атрактивен футбол и умее да се противопоставя на най-силните отбори в лигата. Минималните поражения от Ботев, Пловдив и Левски могат да се окажат жарта, от която огънят на Хебър да се запали отново, тъй като момчетата на Веселин Великов бяха на косъм да смълчат и Колежа, и Герена, но късметът и може би липсата на класа им обърна гръб в тези двубои. И ако искат кошмара на свободното падане да свърши, в неделя зелените от Пазарджик ще трябва да покажат лицето, което ги задържа през последните два сезона в елита. Точно на обратния полюс се намират отново зелените, но от Стара Загора. Отново, отписан от мнозина, Берое опровергава всички твърдения, че по таязмото се разиграва поредната латиноамериканска мелодрама. Зарели вече има цели 10 точки в актива си и старозагорци влизат в седмото завъртане от седмата позиция и изненадващо или не са един от стабилно представящите се отбори в FBET Лига. И говоряки за кошмарите на Хебър, точно срещу такъв ще се изправят в събота. Кошмарът Леандро Годой отново дърпа юздите в предни позиции, а неговите попадения носят точки на Берое. По всичко изглежда, че Латино Берое те първа набира скорост, а през последните два сезона именно мачовете с Хебър се оказаха крайъгълният камък за сезона за старозагорци, но този път директните сблъсъци са много по-рано през кампанията. И оставайки на темата Берое, тимът воден от Хосело и Сачияри е на прага на историческо постижение. До този момент никога до сега отборът не е печелил 4 поредни гостувания, а през този сезон 90% от актива на Зарели идва именно далеч от дома. Дали Хебър ще постигне първи успех под ръководството на Веселин Великов или формалното гостуване на Берое на собствения си стадион ще доведе до нова доза щастие при старозагорци, предстои да разберем в първата неделна вечер на месец септември. Определено въпросителните са доста преди началото на срещата, доста повече от ясните неща. Струва ми се, ако трябва да бъдем до край обективни, трябва да признаем, че Хебър като че ли започва да играе по-добре в последните няколко двубоя, те първо обаче трябва и резултатите да бъдат подобрени. Какво се случва в лагерите на двата отбора, разбираме в следващата минутка, както вече стана ясно и от видеото на Даниил Селимински. За пореден път Хебър ще
бъде домакин, но далеч от Пазарджик, в случая в Стара Загора. Къде на шега, къде сериозно? От ръководството на клуба Места Хаджи Димово поканиха Хебър да домакинства безплатно на техния стадион. Продължава да бъде без успеха тима на Веселин Великов от началото на сезона, а като един светъл лъч можем да определим подписването на договор с местен спонсор, първи такъв, който да внесе необходимото спокойствие в лагера на тима от Пазарджик. В Стара Загора продължава да бъде много интересно, най-вече новини свързани с трансфери в последните няколко дни. Капитанът Джорди Говея вече официално е играч на Олимпия Любляна след доста сериозен трансфер, който той реализира в словенския Гранд. Испански краен бранител на име Фелипе Чакартеги, вероятно ще бъде неговия заместник в Стара Загора. Тиаго Сейхас се завърна в тима след период в Полша. Знаете, че пък Тиаго Сейхас бе капитан на Берое в хода на миналата кампания и се утвърди като един от добрите футболисти. А Мануел Монселил от Национал Монтевидео също ще пристигне в Стара Загора и се очаква да бъде дори, така да се каже, черешката на тортата в селекцията на Зарали през това лято и да внесе наистина сериозна класа в тима от тук насетне. Толкова относно този двубой. Последната среща за кръга определено е една от най-интригуващите. Тя е в Разград между Лудогорец и Черно море. Абсолютно винаги двата отбора правят много интересни двубои. Двубои, след които се говори дълго време, било то за определени отигравания, било то за съдийски грешки и така нататък, но със сигурност и в неделната вечер няма да бъде скучно в Разград. Цветомир Панов е герой в следващото ни видео. В началото на предаването ви го представихме с най-красивия гол за шестия кръг. Какво обаче очаква Цветомир Панов от сблъсъка срещу Лудогорец? Припомняме, че именно негово бе попадението, с което Черноморе спечели срещу Лудогорец на Тича през изминалата кампания. Сега обаче сблъсъка е на Хюве Фарма Арена и обещава наистина да бъде много интересен. Седмият кръг на Ебет Лига ще ни предложи изобилие от дербите и интересни срещи. Но черешката на тортата ще поставят шампиона Лудогорец и сребърния медалист от последния сезон Черно море. Когато да се срещнат двата отбора, емоциите, класните изпълнения и непредвидимия край са гарантирани. В състава на моряците има няколко човека, които познават добре обстановката и в Разград. Голмайстор номер 1 в историята на Лудогорец, Клаудио Кешеро, Цветомир Панов и Пламен Илиев. И тъй като румънецът се оказа суеверен, неговото място пред нашата камера преди този двубой за именно крайният бранител. Сега ще изискам от него да почерпи, дето му свърших работата. И какво да ви кажа за него? Думите за него са излишни. Всеки го познава, знае какъв футболист е. И остана само да се наслаждаваме на неговата игра. Да се подготви първо пауза, защото му подейства много добре според мене. Физически да влезе във форма, а пък вече завършващия удар, там не му трябва форма. За класата, която притежава румънецът, всички сме наясно. Но и Цветомир Панов има едно скрито качество. Той вкара в последния кръг срещу Крумовград. А това се оказа едва шестия гол в неговата кариера, но... Нямам грозен гол до сега. Всички са красиви. Радвам се, че успя да отбележа. Имах нужда от този гол. Защитникът сподели и любопитен момент преди началото на двубоя, свързан с това попадение. Единствено искам да се извиня на детето от трибуните. Докато загрявах, обещах, че вкарам два. Вкарах само един. Извинявам се. А очаква ли да попадне сред голмайсторите и следващия матч на Хюве Фарма Арена? Възможно, да, но се съмнявам. Все пак много кратък период между головете ми. Цветомир Панов стана шампион с Лудогорец и спечели суперкупата на страната. А след това през сезон 2018-2019 бе трансфериран именно в Черно море. Нямам никакви сантименти, аз съм професионалист, за мен всеки матч е един и същ. Излизаме, играме за победа. С Разград лесен матч не мога да очакваш. Винаги са много трудни за побеждаване, тъй като това е отбор с много индивидуални качества футболисти. Разбира се, в лагера на моряците се надяват и на сериозна подкрепа от трибуните, предвид неголямото разстояние между Варна и Разград. Разград е близо до Варна и винаги идват много хора, винаги ни подкрепят, става хубава установка, така че се надявам да ни топът също да са зад нас феновете.
доколко в Черно море са запознати с новия лудогорец при Захари Сираков. Сигурно всеки треньор има някаква визия за футбола. Ние те първа предстои да ги проучиме, да гледаме видимо, да анализираме и нашите треньори ще ни кажат как да действаме тактически на терена. Надяват ли се в лагера на моряците факторът евротурнири да разсее лудогорец и да помогне за по-добър резултат? Да, може. На нас не се случи. Видяхте с Локо София представянето ни, така че има значение, но пък при тях скамейката е много по-дълга от нашата. Имат много повече равностойни футболисти и може би няма да влияе чак толкова, колкото на нас ни повлия Европа. През миналата кампания Черно море стигна до исторически сребърни медали. Тежат и големите очаквания през този сезон и какви са реалните цели пред отбора? Вижте, много трудно да повториш този резултат, който го направихме, нали? Особено отбор с нашия бюджет. Значи тази година нашата цел, която ние лично си поставихме, е да влезем в четворката. Но ние сме отбор, който като видим е възможност за повече, винаги ще се постараем и ще се опитаме да направим повече. Ако се получи, получи. Ако не, здраве да. А каква е прогнозата на 35-годишния защитник за двубоя срещу хегемона в родния футбол? Надявам се да не загубим. А дали надеждите на Цветомир Панов ще се сбъднат? Отговор ще получим в неделната вечер, в първия ден от месец септември. Орли срещу моряци. Интригата е гарантирана. Нямам грозен гол в кариерата, като акцент от интервюто на Цветомир Панов. Иначе около 10 мача за него за Лудогорец, така че, както обичаме да казваме, много по-специално ще бъдем за него да се изправи срещу Орлите в неделната вечер. Какво обаче се случва в двата лагера? Нека да погледнем в следващата минута, тъй като Лудогорец само след около час ще излезе, за да официализира своята позиция в Лига Европа в основната фаза на турнира, тъй като, знаете, първият двубой бе спечелен срещу Петрокуп с 4-0. Преговори с АЕК за квадво дуа продължават. Австрийския защитник Давид Афенгрубер пък е една от вероятните нови трансферни цели за Лудогорец. И в момента текат преговори. Антон Недяков, за съжаление, с поредна сериозна травма. Той отпадна и от сметките на Илиян Илиев за мачовете на националния отбор. В лагера на Черно море, както вече малко по-рано в предаването споменахме, бе извършен на трансфер. Полузащитникът на Крумоград Ренан Ариаш бе трансфериран, за да засили конкуренцията в тази зона на терена, тъй като Начо Пайс като че ли не оправдава очакванията поне към момента. Николай Златев премина в тима от втора словенска дивизия Табор. Един успех в 18 шампионатни визити в Разград за Черно море. Не най-добрата възможна статистика на света. Уеслен Жуниор и Дани Мартин под въпрос за срещата и вероятно в часовете преди двубоя ще стане ясно дали те ще имат възможност да се правят срещу Лудогорец. Така завършваме нашия преглед на всичките двубой от седмия кръг в FBET Лига. Още секунда, в която ще покажем отново програмата, за да си припомним всички 8 двубоя от този кръг. Уважаеми зрители, стартираме в утрешния ден в 17 часа. Славия срещу Арда. Разбира се, нашата студийна програма започва 30 минути по-рано. Още 2 двубоя в утрешния ден, 2 в събота и 3 срещи в неделя, за да може програмата на 7-я кръг от FBET Лига да приключи в неделната вечер, тъй като, както вече знаете, в следващите 2 седмици ще има пауза за националните отбори и няма да има сблъсъци от FBET Лига. Не така стоят нещата обаче с втора лига, но това е друга тема. В края на днешното предаване използвам възможността и високата трибуна, за да отправя един поздрав. Нашия продуцент Гено Даскалов днес има рожден ден, юбилеен такъв. Гено, бъди жив и здрав, много успешен в всяко едно начинание. Дано и следващите 50 години да ти донесат много успехи на клубно, на национално ниво, което не звучи като много трудно предизвикателство, предвид факта, че говорим за човек, който има Барселона и Реал Мадрид за любими клубни отбори, и Бразилия и Аржентина за любими национални такива. Бъди жив и здрав, Гено, обещаваме да те ядосваме по-малко. Уважаеми зрители, толкова от нас в днешното предаване. Оставаме в сигурните ръце на Борис Мутафчиев. Успех на Лудогорец в двубоя срещу Петрокуп. Ще се видим с вас утре.